Здравейте хора! В днескашното видео ще играем на Brawl Stars. И както знаете, това видео го записвам малко по-късно в деня, но вече излезе класик евента и мегабоксовете се върнаха. Отворих единия безплатен мегабокс в шопа. И всъщност ми изпаднах някакви готини неща. Падна ми се този скин на Colt, който е един от най-старите скинове на Colt, сега като се замисля, но нищо. Падна ми се ето тази иконка на Poco, на OG Poco. И другото ето това пинче с този мегабокс ангел. И да, ако видеото ви хареса, дарете палеца нагоре и се абонирайте за канала. Не съм играл с Roblox, така че после можем да играем геймплей малко. Тук, между другото, пишете в коментарите кой повече евент ви харесва, Mirror Match или Drum Roll. На мен повече ми харесва Drum Roll, не знам защо. Но някакси по-готина. Що са избрали първия герой да е Colt? Бързо. Даже твърде бързичко. Yes. Добре, просто мъртва. Ето е гадното, че трябва да чакаш 5 секунди, които минават като 10, за да отпуваш. Не! What? Как така Спайка изстреля такова на Dynamite? Как така се ме цели? Човек, значи е така, някой много ме дразне, че не на всичките мапове можеш да репортваш читинг или за нещо друго. Защото, в смисъл, тук малко тук малко всичките просто те притискат и Dynamite се знае ти къде си и се те цели. Добре, ако има гира, дето нали като оцелите виж 2 секунди, да, ма то това изтича, минават 5 минути, чак тогава. Пак знае къде съм, то... Не просто... Това е тъпто, че не можеш ти да се избираш кой герой да ставаш. Ми трябва да играеш с тия герои, които са ти избрали тук. Гадото е, че може само по 5 може само по 5 такива стар токена да взимаш на ден. Даже по 4 може би, понеже тук обикновено, защото тук и тук ти дава по едно. И днеска беше на Wipeout и на Duo и на Wipeout. Имаше квест за едно допълнително, което беше да даваш Play Again. Не. Да изиграя 5 битки, да спечелиш 5 битки. Не съм много сигурен. И се чуда кога ще почне този спешъл евент, който ще можем да печелим такива... Хора се разбирам как се казах, стар токени. И да, кажете, радвате ли се, че боксовете се върнаха. И също така, в момента боксовете са твърде опнати, понеже може да ти спадне скин там, може да ти спадне много години неща и може да ти спадна 200 джема. Което е за един митик скин буквално. Защото днеска на един приятел буквално му дадоха 117 джема от едното такова.
Еми хора, така, ще играем на какво да играем? Айде ще пробваме да направим една победа на този мап, въпреки че е малко гален. Така, тук ще станем с дък. Почваме. Между другото, екрана тук много ме кефи. В смисъл, ето тук можем да видим. Добре. Так му исках да ви покажа и то сменя екрана. Що се лошо бе? Защо се лошо бе? Хора, забива. Аре бе, някой! Помощ! Оф, хора, спайка! Ох, боже. Добре, поне мелодито е добра. Но... Точно сега ли? Дръжте! Добре хора, сега точно трябва да го видим. Точно като седна да записвам. Иначе ги правя всичките победи, ама точно като седна да записвам. Точно тогава ли? Не! Давайте! Оф, боже... С какви хора играя? Човек! Чакай да убият тия сега заради тебе. Заради спайка, буквално ме отровиха. А той се ядоса. Като с мен ще той пробаля всичко. Обикаля ми просто, в смисъл вие каквото и да ми направите, аз пак се спамна, тъй че... Как така си спуснах това? О, боже... Не, точно има такъв, точно има овертайм, да. Точно сега ли? Не, аз ще бягам. Как ще ме стигне годината? Да, беше готино. Между другото, ако ще чуете какво, не знам, ако ще чуете по-високо ми в шопа, не бъде, защото, в смисъл, не сам при мен, знам, че и при още няколко човека, мои приятели е така, но когато цъкна на шопа, не взимам безплатно, първо защото са някакви тъпоти, а и второ, е така като цъкна на шопа. И примерно като цъкна това да го взема. След така 10-20 секунди и да. Тогава цъкам така да го взема. Пак седя много време. И... Хора, знаете ли какво? Сега ще игра на Clash Royale. И... ако искате още Clash Royale, всъщност ме пишете в коментарите, че един момент само да приключа игрите и всъщност може да направите така. Тук Clash Royale. Да, и просто така.
Аз имам акаунт и съм играл, нали, играта. Не съм много развит. Това, но нека си направим дек. Така. Между другото, много от картите не знам какво правят. Но знам, че, нали... че ми спира звука на записа. Ice Wizard. Ще го използваме. Ще използвам също ето това торнадо. Използвам също и ето този Night Witch. Използвам този рейдж. Ако ми остават. Ами, хора, може в случай... пека ми трябва, защото нямам пека. Не знам защо му предпочитам да използвам малката пека, т.е. мини пека, отколкото голямата. Не знам, това по-удобно е просто. Търсих принципно това Goblin Machine, Goblin Curse, някакъв Little Prince. Вау! Какво е? Никой идея какво е това, тъй че я колко още... мога да сложа още един... Той много ли сложих, бе? Не, това е Witch само, аз сложих май Night Witch, да. И да сложим и Witch. Я знам. Така, дори не видях какъв е евента, тъй че да. Просто играем. Какво прави? Значи сега ще пусна мини пека и ще пусна рейдж. Обаче това не е добре. Добре, нищо не става. Ice Wizard. Не съм считала Ice Wizard какво прави. Тебе ще те отдалеча малко. Давай! Пау! Бе, хора, какъв е този бомбър? Сега я си събирам за такова. Кавъркета! Добре. Хора! Толкова неща пускат. Те ми разбиха и това. Не, това вече няма какво да направя. То освен рейдж да ми направи пеката на 3000 кръв. Давай. Пау. Night Witch.
Придърпвам те. Не! Стой! Би пеката! Пеката! Не, то има такова. А така, към ракетата. Бийте ракетата! Не, то просто... Добре, няма да играем на това. Ще играем на обикновено. Хора, ще изиграем още няколко битки. Давай го влиха. Абе, той ще разви толкова бързо. Какво? Това на мен не струва, че това се наказва No Way. Давайте гоблинчета. Пау. Москитар. Пека рънва. Бомбър. Давай, мятай. Хората буквално нещо не направи. Миньони. Вече. Гледай го. Пускай такива чочковци. Не знам аз на тия зелените чочковци. Викам зелени чочковци. Тичкай. Пека. Давай, пека. Не. Миньони. Бомбър. Ще едни миньони. Миньоните да... Абе, нали ще успея да победя без пека сега? Чалба. Хора, да ще изиграем още една игра. И това ще видят. Пишете в коментарите на какви игри да играя. Какво имам? Чест. Мисля, че имам... не имам... Не имам... Ще имам парички и просто съм гледал всички. Добре. Хора, знаете ли какво? По-късно ще отворя така. Ще махнем този миньон и взема мега миньона. Ще видим така дали спечелим. Да, хората ще видим. На. Имам пригодно, че ще отпускам пау. Точно Барберианс ли трябваше да пуснеш? Давай мега миньон. О боже, какъв е готин. Не може да живеете. Пау! Давай! Би! Хора, моя мега миньон дори не е бил докоснат буквално. В буквалния смисъл на думата. Давай миньон, давай пека бомбър. Много бързо бе, хора. Бива ли сега така? Вижте на колко съм го оставил на 810.
да пускаме един мега миньон. Не, сега ще го довършим. Що той не пуска никакви, бе? Той пича просто отказа. И... се. Я, това какво е? Така някакви неща, добре. Ами... Да, хора, това ще е от видеото. Няма какво друго да ви казвам. Да, също, ако ви харесва видеото, се абонирайте за канала, ударете палеца нагоре и също така искам да ви предупредя, че следващото видео ще е на Hay Day. Не предполагам, че аз вече съм играл Hay Day, от доста време играя. Не, доста време, на 17-ти левел съм, но така че следващото видео ще е на Hay Day. И да, хора, това беше от мен. Чао и до следващото видео.